Интересна инициатива под наслов «Кафене на знанието. Събуди се за бъдещето», насочена към младите хора, организира регионална библиотека Христо Ботев във Враца. Тя ще се проведе в дните от 6 до 10 ноември, като в нея могат да се включат ученици от гимназиален курс на обучение. Това е една инициатива «Събуди се за бъдещето». Това е на принципа на световното кафене, един конструктивен разговор планираме да проведем с младите хора на Враца по темите свързани с будителите, има ли ги днес, будител равно ли е неизвестен, какво си представят те, когато чуят думата будител, и всичко, което ги интересува тях по тази тема, ще дискутираме в рамките на дните на отворените врати. В рамките на провеждащите се дни на отворени врати в библиотеката се организират още две инициативи. Друга инициатива, която традиционно провеждаме, това е разходка в библиотеката, запознаване с нейните информационни възможности, с нейните иновации, традициите, как заедно вървят ръка за ръка, и всеки посетител в този период от 31 октомври до 10 ноември ще получи абонамент за всички отдели и за всички ресурси в библиотеката. По повод Деня на народните будители, Врачанската библиотека стартира и дарителска кампания «Дарете книга, подарете знание», насочена към обогатяване на фонда на детския отдел. Защо се налага организирането на подобна инициатива? Имаме необходимост, те са най-така обръщаемите, най-посещаемите, и така съчетаваме нещата в дните за посветени на будителите, така да събудим врачани да дарят на регионална библиотека книжки за децата. Готови ли са обаче врачани да дарят и да се включат в подобна инициатива? По принцип, целогодишно ние приемаме дарения и врачани даряват. Но това си една по-целенасочена кампания, която е с конкретни заглавия, конкретни автори, които са необходими основно в образователния процес. Правили сме един път преди 2-3 години, през миналата година правихме една за по-големите, над 15 години, тези по-тинейджерите вече. Доста книги събрахме, около 400 тома, ако не ме лъже паметта. Така че, но определено врачани са изключително активни в дарителството, и така ние обичаме да държим, да поддържаме тази така тяхна инициативност, и отново ги приканваме да дарят детски книжки за библиотеката.